Здравейте хора, аз съм Плеер Георги. Съжалявам, че смених името. Пак ще се върна името. Днеска играем Clash of Clans. Мисля, че камерата самата е обърната. За много убеден. Пробвайте нещо да направите, така че да можете да го видите. Но много хора от класът ни и хора, които ме срещнат, ми казват, че искат да видят Clash of Clans, че винаги го показвам, но никога не го пускам. И затова реших да ви го покажа. Значи аз съм 7 лева тъха, имам Барбариан Кинг. Миналите си на високи левели. Не се фукам. Така смятам да апгрейдвам. Ама нямам много пари. Стигнал съм до драконите, както се питахте. Сега ще ми станат 50 диаманта. Добре, аз направо ще нападам. Така, чуда се, от кога не съм играл, по нищо не съм запомнил тази игра. Така ли се пометкаше? Йей! На 3 левел ми отваркат. Чао. Добре. Сега пускам Бълкинга. Тук е една полжанка. Не, мисля, сложих на правилното място. Е, така просто ще си пускам. Кот се случи. Кот такова. Барбарианите ми на 4, обаче аз не съм взел. Не казайте, че се бъркам. Защото аз знам, че не съм взел барбарианите. Взел съм си дракони и арчери. Искам да ми кажете, че моят личен фейсбук е Георги Димов, линк в описанието. И в описанието ще го пише моят фейсбук, можете да ми пишете, на него също да пишете предизвикателства и така нататък. Знайте, винаги ще бъдат изпълнявани. Опа! Обаче да знаете, предизвикателствата трябва да са близо 5 предизвикателства ще избера, но 5 за всеки един, т.е. за Иван и за мен ще са 5. Така че общо 10 предизвикателства ще избера в коментарите или от Facebook страницата и там ще правим предизвикателства, ще вършим 7 секундни и така нататък. Не мисля, че съм взел някакъв хубав ресурс от този. Така. Всичко живо. Добре, това е хубаво. Много хубаво. Бой. Добре. Баба Кинге. Как си? Задра КП. Абонирайте се за Кристиан Танев, също трябваше да ви кажа. Защото той е най-големият бич на света. Да знаете, забравих да спомена, ще има дейли влогове, всека събота и неделя, започвайки може би от днес или от утре, ще погледна. Днеска може би ще снимаме у Иван и ще видите предизвикателствата, които ще са измислени този път от нас, те са 7 секунди. Ако някой успее да сбърка, то трябва да, ако не приеме предизвикателството, ще има 5 различни, когато, например, някой сбърка или по-скоро, когато някой не приеме предизвикателството, ние ще кажем едни задължителни предизвикателства. Ако от те се откаже, губи цялата игра. Или не, така ще се печели с точки. 2 точки за човекът, който го е предизвикал, ако той откаже двете предизвикателства. Значи едното предизвикателство ще е да вземе сметана и да му я бутаме в лицето. Другото е да го избаняме с студена вода. И така нататък.
Добре. Пускам това, което трябва да се прави и ще ви кажа довиждане. Картери. Гиганти. Тук. То път ще взема две такива и една такава. Да ви кажа, аз не играя много тази игра. Малко ми е тъпичка вече. А мога да ви покажа Иван. Ето около Gamer BG. Той е Diamond 3. Сега ще ви покажа. Охо, той е разби целия. Да, съм помисля, че са пак на много трябва да зареждаме. Добре.